Ако някога си смените професията, коя ще бъде тя? Можете да се напосне, надявам се да не се случва скоро. И не знам, си имаше нещо по-спокойно. Не на това още. Доктор? Не. Не съм. Йога тренер. Йога тренер. Понеже баскетбола е ваша работа. А имате ли си странично хобби, когато не сте на тренировка, освен да спите и да спите? Аз като цяло имам странично хобби и съм много запален, аз обичам да ходя за риба. Риба? Да, и почти всеки уикенд, когато съм свободен, съм извън сезона, имам време за почивка, обичам да ходя да си почивам сред природата и да практикувам хобито. Аз обичам да спортувам. Други спорт е... Обичам много футбол да играя с приятели. Много ми липсва това, понеже през сезона, през моя професионален сезон, аз нямам толкова възможност да играя футбол, понеже и треньора не ми позволява. Тъй като може да се случи някаква контузия и това да ми попречи на работата. Така че след сезона гледам да разпускам с футбол. Е, гледам се скъп. Как минава един баскетболен матч? Един баскетболен матч протича в 4 периода, по 10 минути. В 4 части има един баскетболен матч. Всяка част е по 10 минути. Като бокса? В бокса са 12. По 3 минути. И между... след втората част има по-голяма пауза, както във футбола на полувремето има пауза, така и в баскетбола след втората част има пауза от 15 минути. Да, ти си по телевизията. Ами, да, случва се. Вчера беше по телевизията, не си огледай. Да, по телевизията.